И коста хора, днес ще играем Майнкрафт Конспирация крафт, мисля. TNT машини. Да, ще правим TNT машини, което сега има една много яка машина, ето тук пред мен, която взривява всичко. Постоянно не спира, докато не свърши TNT-то. Докато не свърши TNT-то. Първо ще покажем как стреля тя и после ще ви покажем как да си я направите. Дани, това стреля за винаги. Чакайте само да не ви лагва. Ще отида пред стената, където стреля чак до стената. Аз само да го напълна, ще е добре. Та вода ще пречи. Просто това е унищожител. Пускаш ли? Чакай, последното напълване. Добре, готов съм. Чакай сега. Отивам пред стената. Чакай да сготвя това. Така. Дани! Ой, опа! Чакай! Грешка! Да не го Човешка грешка! Човешка грешка ли? Човешка грешка. Чакай. Така. Аре бе, на хората им омръзна. Дани, готов ли си? Да. 3, 2, 1. Мама мия! Само тук как набира! Ти изкопа дупка, бе! Какво стана тук? Омага, той се... Дани, това стреля и настрани. Не виждам! Омага, вижте само как набира отгоре! Омага! Гледайте само как гърми машината, бе! Отитка изкопа цяла пропаст, бе! И виж как стреля настрани. Да, и виж как се задържат TNT-тата само. Гледайте, изкопа пропаст, бе! Мана, дай се към машината, това да използи. Към машината. Омага! Как лагва! Малет, само слагам таковата и той изчезва. Дани, още пробки. Гледайте само как изчезва. Окей, стига толкова. Стига толкова. Ой, има още! Дани, аз ще падна от света. Това няма край. Стига да го напълниш хубавичко. Тук се получи нещо като личице. Дани, машината се самоуби. Омага, какво това, бе? Дани, само аз забравях, че малко проби бедрок, сякаш. Не знам, нямаше ли повече бедрок? Да, имаше тази машина пробива бедрок. Толкова скажи. Това стака TNT. То бедрокът не може да се щупи. Не знам. Обаче машината се самоуби. Мале, само погледнете каква пропаст изкопа.
Тук беше машината, дето тук е водата. Да, вау. Това е Дани, супер. можеш ли да си ресетниш острова? Не. Я напиши плот ресет. Не. Плот делейт. Добре, Роси, идвай да представим TNT-тата. Как се прави машината? Значи сега, гледате ли сега хора? Чакай. Значи сега. Първата машина, която аз ще направя после Рости. Сега. Първо правите ето... Ма ти кое показва сега? Унази машина, чакай. Чай да видя колко блока беше. Да ти помогна ли? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Окей. Чакай, Дани, тази машина ми разболи зрението в Майнкрафт. Чакай. 8. Сега. Така. Окей. Да. Сега ни трябва такова, такова и такова. Слагам ръчка. 4, нали? Да, 4. На едно, така. Сега! То. Чакайте! Сега TNT-то слагам. Сега TNT-то трябва. Окей. Да. Пускаме! 3, 2, 1. Точно. Сега. Ето да видите колко е точна машината, сега ще направя така една малка скриничка. Да. Така става ли? Служи някакви човечица. Чакай. Някакви човечица ти трябват. После ще покажем и един мой експеримент. Ето го. Това е проваления експеримент, който всъщност не е провален. Ами направо убива всичко. Дани, ето сега ще ти покажа. Моба, който най-много те дразни. Сега ще го победиш. Моба, който най-много те дразни. Сега ще ти покажа. Чакай. Чакай. Трябва да го заребим доста. Дани, моба, който ти най-много дразниш. Който най-много те дразни. Скелече! Сега ще ти гръмна глава. Давай сега. 3, 2, 1. Бам! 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 Нищо не остана. Направо го Само отнес. главите останаха. Главите ли? Да. Да. Сега ще направя моята машинка. Сега той ще направи машина, която унищожава, и аз до него ще направя една машина, която още повече. Така. Първо, това не е голям експеримент, просто слагате с TNT както искате. Дани, ела да ви кажа как се прави машината, която сама стреля. Окей, сега. Да, унищожителят на светове. Значи слагате така диспенсерите, слагаме тук слабчета. Вътре вода? С вода, да няма пропуснато място. Така. Това ме кефи най-много. Сега, слагаме редстоун по този начин. Мисля, че ще има втори епизод. Значи, Дани, откъде? Добре, спри се за малко. И ще се видим в другия епизод, в който ще покажем тази машина и онази. И чао!